Упоритост, желание и голяма амбиция. Това вече е достатъчно, за да учиш в университет в Шотландия. Зора Попова е завършила културология в България и международни отношения в Атина. След това решава да запише докторантура в Великобритания. За да учиш там обаче, освен желание, са необходими и доста средства. Открих информация за това, че те имат програма за PhD Research Students и съответно си подадох документите към тази програма. Те ми предложиха пълна стипендия за докторската програма, в която включваше не само таксата, покриване на таксата, но и разходите по пребиваването в страната. От безплатно висше образование в престижни университети в Шотландия могат да се възползват българските кандидат-студенти. За целта обаче първо трябва да сте приети в някои от 13-те университета в Шотландия. Всички, които вече са приети в университет в Шотландия, в конкретна специалност, могат да попълнят отново онлайн един формуляр на институцията, наречена SAAS, Students Award Agency for Scotland, и тази институция всъщност опрощава сумата, която би трябвало да се плати за обучението. Всеки студент може да си изкара и допълнителни доходи, като работи до 20 часа седмично. Защото дори семестриалната такса да бъде опростена, човек трябва да разполага средно с между 550-900 паунда на месец за жилище, храна, транспорт, учебници. Повече информация кандидат-студентите могат да получат в неделя и понеделник на изложението Европейско образование 2009 в хотел Хилтън.